Здравейте, мили хора! Как сте днеска? Аз пак набързичко. Призваме днес. Всеки ден ще ви давам по един призив. Призваме днес е да не приемаме нашите грешки като наистина грешки. Те са опитност. Защото ние сме решили да направим нещо, не ни се е получило и ни казваме, мале, колко съм била тук слаба и, как да кажа, проста и съм допуснала това да стане. И това ни спира и край. Ние вече не правим крачка напред. Защо? Защото се страхуваме да не сгрешиме. Няма такова нещо като грешка. Кой ви е казал, че е грешка? Не, просто има опитност. Човек, докато не опита, не знае какво ще се случи. Затова, ако имате нещо да вършите и се страхувате, просто направете една крачка. Колкото и да е крива, колкото и да ви е трудно, постарайте, може пък да работи. Пък като не работи, ако не се случи, питайте пак. Благодаря, че ме гледахте. Тези, които ме следват, благодаря. Тези, които не ме следват, какво чакате? Още веднъж мерси и бъдете живи и здрави, усмихвайте се хора, останете позитивни. Чао, чао!